задавих въпроса ти, защото много държах да ти отговоря с видеоотговор. Наистина не знам какво ти кажа. Всеки един човек, който влиза в паска ми, вижда написано всичко това. Злобата просто прозира от него. Толкова е жалко, смешно и грозно това, което правиш. Не съм перфектна, никога не съм твърдяла, че съм, но със сигурност не изглеждам по начина, по който ти ме описа. И дрехите ми далеч не са толкова хубави, но за мен винаги е било по-важно начинът, по който ги съчетаваш и въобще тия неща. Миличка, ти си, мога да си заклея, всеки ден около мен, разглеждаш ме подробно, мазниш ми се, ходиш след мен, говориш ми някакви супер милите неща. И понеже това те убива, че някой по някакъв начин е щастлив от начина, по който изглежда и хората му се радват, ти идваш в моя аск и ми ги пишеш тия неща. Аз не знам, просто то е жалко за теб и е смешно за теб и е супер тъжно. Какво да ти кажа? Наистина, опитай се да преодолееш всичко това. Един ден и ти ще изглеждаш добре. Нищо, че съм сигурна, че костините ти се влачат по земята в момента и не искам и да знам как изглеждаш в лице. Би било много потресаващо. Просто наистина да ме занимай с глупости и отиди срещу една стена, застани и си изби цялата злоба, която държиш в тебе, в нея или ела в лицето ми, защото ако ми дойдеш в лицето, просто много ще поговорим с тебе, много хубаво. Аре, изцепвай.